и господа, ето скока на смъртта! Както и да е. Дали ще го направи? Дали ще го направи? Дали ще... Окей. Казвай ми гадни неща, за да се мотивирам. Ти си толкова тъп. Не, че не мога да скочиш и ме е страх. Ти не можеш да скочиш и те е страх. Ти не можеш да скочиш и ще е страх. Ти не можеш да скочиш и те е страх. Бе, бъзро. Ти можеш да скочиш само за скока и там. Кой? Малкият, който е точно 5 см, а пък ми говориш за това. Няма какво. The best of Olympus! He's a god of war! Добре, това е всичко. Чао!